Днес имаме за обработка още един Dongfeng, който вече сме споменали, нали, няма фабрично антикорозионно покритие, но защо е добра идея да се направи? За да не се случи ето това нещо с него, което идва от тази навара, която също не е имала антикорозионно покритие, не е и правено и съответно вече има сериозни структурни проблеми. Това нещо не е малко и не е за пренебрегване. Ако този джип беше обработен веднъж поне с флуид филм, просто никога нямаше да се стигне до такова състояние. Затова правим Dongfeng, за да няма ето такива проблеми после.